Хаджидимово не отричат, че често използват и по-цветущ език в общуването си. Ебе, по някакъв път се изпускаме, припцуваме от време на време и така. Тук се пцувам на всеки втори крак. Като фаниш от кмета, стигнеш до козара. Кмета пцувам най-много от всички. Къде го е вкарал закона? В градчето все пак има и хора, които твърдят, че се въздържат от ругатни и приветстват идеята на кмета. Такива работи. Не, никога. Не е хубаво това. Има различни хора. Знаеш, разни хора, разни идеи. Псувни се чуват в Хаджидимово за щяло и нещяло. Жителите му обаче твърдят, че по този начин изпускат натрупаното напрежение. Той се качи на ръбаркето и аз му фърлям, ама нали, като вре поливата и това се залме се оплетя по краката. И кажа, мамката да ми се зала, ще се утрпа, кажа ми, тъфърлих на някъде. И това малкото се обръща, кажа, дядо Насио, не е така. Така няма да псуваш. Това са лоши приказки. Лоши думички, така да не са тъпчул друг път. Само забележките от внуците обаче няма да спрат псувните в Хаджидимово и затова общинска охрана вероятно ще следи за спазването на новата забрана. Глобите ще достигат 200 лева, което според местните жители ще доведе до рязък скок на бързите заеми. Като не може да ги плащаме, ще търсим от мята пари на заем, защото той ги е издал тези закони, ще ни даде пари и ще ги платим. И ако наистина нашите общински съветници и законотворци са решили, че проблема ни е псувните, явно доста са ги псували. С закон Хаджидимово застава освен срещу ругатните и срещу откритото носене и употреба на взривни вещества, оръжия, прашки, както и срещу графитите по стените на къщите в града.